Здравейте, мили деца! Аз съм Вая и днес продължавам с разказа на моите вълшебни истории. Пригответе се, усмихнете се, слушайте и мечтайте! Вая се събуди от аромата на сутрешната закуска. Колко беше гладна, засмя се тя. Измиси зъбките, облече се и отиде да закусва. Мамо, много вкусно ухае, много съм гладна, запляска Вая с ръчички. Хайде, скъпа, заповядай, засмя се майка й и поднесе закуската. Вая се нахрани с голямо удоволствие и излезе навън да търси приключения. Отиде до морето. Не го беше виждала отдавна. Ах, тези златни звездички в морето, възкликна Вая. Отново са там. Явно ме очаква вълшебно приключение. Излегна се на топлият пясък. Слънцето е погали и я посипа с златни звездички. Вая се усмихна и затвори очи. Спомняше си веселите истории, които имаше с делфинчето Нео и с капитан Анди. И се смееше високо на глас. «На мен ли се смееш?» Чу някой до себе си. «Подиграваш ми се, че се движа бавно, нали?» Вая бързо отвори очи и видя една сладка костенурка до себе си. Здравей, усмихна се Вая. Аз съм Вая, не се смея на теб. Просто си припомнях и дни забавни случки с моите приятели, Делфинчето Нео и Капитан Анди. Здравей, Вая, аз съм костинурката Нури. Извинявай, мислих, че ме гледаш как бавно се движа и ми се смееш. А, делфинчето Нео и Капитан Андили и ти ли ги познаваш? Те са и мои приятели. И аз какви приятни моменти имам с тях. И Костенурката потъна в спомени. Да, те са много добри приятели. Много се забавляваме заедно. С тях никога не е скучно. Запляска с ръчички Вая. Вая, ти можеш ли да плуваш? попита Нури. Разбира се, че мога, отвърна Вая. Хайде тогава да се състезаваме в морето. На брега може да съм много бавна. Но в морето да ме видиш съм бърза като стрела. Гордо се изпъчи костенурката Нури. Вая е за подскача и запляска с ръчички. Идеята беше прекрасна. Очакваше забавление и чудно морско приключение. Влязоха с костенурката Нури в морето и заплуваха весели и доволни. Водата беше топла и приятна. Нежно ги обливаше и ги прегръщаше. Морските вълни прехвърлиха златните звездички върху вая и костинурката Нури, и те също заблестяха. И каква игра настана? Плуваха, смяха се, състезаваха се, гмуркаха се, чудно морско забавление. И както си играеха и се веселяха, изведнъж костинурката Нури се развика. Вая, пази се, идва акула! И бързо заплува на някъде. Вая се огледа и очите й се срещнаха с очите на една акула. Тя изглеждаше много страшна, но Вая не се оплаши. Напротив, усмихна се широко на акулата и я поздрави. Здравей, аз съм Вая. Много ми е приятно да се запознаем. Акулата се постресна. Никога не беше получавала такова отношение. Беше свикнала, когато я видят, всички да пищят и да бягат. А това усмихнато момиченце я поздрави и иска да се запознаят. И стъписано отговори. Здравей, Вая, аз съм Акулата Шарки. Но ти не се ли страхуваш от мен? Здравей, Шарки, отговори Вая. И защо да се страхувам от теб? Вярно, имаш остри зъби, но ми изглеждаш много добричък. Дори ако искаш, може да сме приятели и да си играем заедно. Допреди да се появиш, ние с костенурката Нури плувахме и се състезавахме. Но къде ли изчезна тя? Заоглежда се Вая и завика. Нури, Нури, къде си? Имаме се нов приятел. Но нямаше отговор от нея. Байче се изплаши от мен, каза акулата и бързо-бързо избяга. Вая се позачуди. Къде ли е Нори? Дали да не я потърсим? Да ни се е случило нещо и да има нужда от помощ? Шарки, каза Вая, хайде да я потърсим. Сега се притесних за нея. И двамата нови приятели, Вая и Акулата Шарки, започнаха да обикалят наоколо и да търсят костинурката Нори. И както плуваха и се оглеждаха, я чуха да вика «Вая, дръж се, не се предавай, водя помощ и подкрепление!» Вая се обърна и какво да види. Коститурката плуваше към нея, заедно с делфинчето Нео и още много делфини. Тя беше отишла да търси помощ при тях и им беше казала, че Вая е в беда и е нападната от акула. И без да се замислят верните и приятели, Плуваха към нея, за да я спасят. Но колко се очудиха, когато видяха и разбраха, че Вая и Акулата вече са приятели и че в крайна сметка Акулата Шарки изобщо не беше страшен. Напротив, беше игрив и забавен. И той обичаше приключенията и много искаше да има приятели. Ах, каква бъркотия! Но всичко се изясни. Вая, Костинурката Нури, Акулата Шарки, Делфинчето Нео и другите делфини, каква штура морската ифа се заформи. И морето закипя и засия от толкова много добри приятели в него, които се смееха, плуваха, лодуваха, скачаха и се забавляваха. Дори си направиха истинско състезание по плуване. Естествено, Акулата Шарки грабна първото място. Той беше победителят. Всички му се радваха и го поздравяваха. В един и същи ден Акулата Шарки намери своите приятели и стана победител в състезанието. Колко беше щастлив и доволен! И в негова чест Слънцето ги обсипа с хиляди златни звездички и цялата морската тайфа от приятели заблестя и засия с емоцията и щастието на истинското приятелство. Ах, какъв прекрасен и блестящ ден! Какво чудно хубаво морско приключение! Какво вълшебство носят игрите и забавленията с верни приятели! Това е, мили деца, днешната приказна история с Вая. Очаквайте скоро нейното следващо вълшебно приключение. Чао, чао! До скоро, мили приятели!